Tischke drücke. Продължаваме надолу по коридора. Светлината виждаш какво, в тъмнината виждаш какво вътре. Здравей, Господ. Идва с мен. Здрасти. Здрасти, Павел. Аз съм на ЖПП. Знам те. Добре, що не става? Къде още трябва хода? Тук е страшни игри, трябва да има дълги коридори. Thank you.
Wow. Ha. Water. Че вече трябва да мога да отида там. Да си пазим ойла. Защото е ценен. Постоянно си мисля, че има нещо зад мен. Кажи ми, че мога, кажи ми, че мога. Yes! Ти вярвам. Добре, тия стай ще ги пропусна. Peace out.